Уважаема госпожо Захарева, скъпи гости, колеги и приятели, Министерството на образованието, младежта и науката преди време инициира дейности, с които да популяризира и създаването на национална мрежа за информация и инициативи за ученето през целия живот. Тази идея беше одобрена и подкрепена от Европейската комисия и прерасна в проект, който имаше за цел да обедини хора с еднакво мислене, с еднакви идеи и стремежи. На регионално ниво, по инициатива на регионалния инспекторат, проектът инициира дейности, с които събра хора от различни възрасти да предадат опита си, знанията си, уменията си. Тази идея ни събра, отвори сърцата ни, от нея получихме много неща и днес отново сме заедно да разкажем какво сме направили, какво постигнахме, какво ни обединява и какво ни очаква за напред. Направи изключително силно впечатление връзката, която се създаваше между децата участници и между възрастните хора. Имаше такова от най-малките от детските градини, които бяха събрани, до по-големите ученици, които работиха заедно с възрастните хора. Една много силна връзка, един интерес, който само в пряката работа на живо случващите се неща могат така да създадат онази магия, която ние знаем, че се случва, когато човек прави нещата от сърце. Аз няма да се връщам в подробности за това, за което говорим, защото посланието на този проект е учени през целия живот. Минали сме всички в тази зала отдавна през илюзията, че като завършим някаква определена степен на образование, ние вече сме едни хора, които всичко знаят и всичко могат. И понеже виждам, че има и деца в тази зала, уверявам ви, уважаеми мили деца, че всеки ден е един урок и всеки ден ние възрастните също научаваме много неща. Затова връзката между поколенията, която чрез този проект се реализира на практика, е много важна, защото много са малко поводите в нашия живот, в които могат възрастните да предадат на децата това, което те знаят и имат от своя опит. Но тези месеци, които предстоят, ще бъдат изпълнени с конкретика. Те ще бъдат изпълнени с много и различни инициативи, които ще осъществят връзката между поколенията. Имам предвид и в училище различните етапи, различните класове и връзката между поколенията, деца, родители и възрастни. Това, което се случва, ние своевременно качваме материалите си на сайта и на училище, и на регионалния инспекторат по образование. И това, че този сайт постоянно се обновява и на регионалния инспекторат с дейности на всички нас, наистина е много радостно и е много хубаво, защото това показва, че всички ние работим заедно в една посока. И когато отново октомври месец решим да направим концерта, тогава сигурно ще си кажем: ето сега, втората година, колко много се случи през годината. Ще намерим начин да помислим сигурно за един интересен отчет на дейността по проекта. И съм съгласна с всичко до този момент. Аз по-скоро ще кажа моето впечатление как точно проект Мели се отрази върху учениците, с които работя. За мен този проект им даде възможност да участват в извънучилищна дейност, даде им възможност да организират свободното си време.
Също така този проект даде възможност на моите ученици да реализират своите творчески интереси и дарования. Това не е маловажно, мисля, в ежедневието, което водим, и така малката ангажираност на учениците. Също така ангажира и тяхното въображение и интереси не само на личностно, но и на интелектуално ниво, което е по-важно. Учениците днес много трудно като че ли се впускат в изразяване на своето лично аз извън училище и да повярват на това, което могат, и според мен ние сме тези, които трябва да им подадем ръка и да им кажем: ще успееш, ти можеш и ще участваш в много инициативи. Дано да имаме възможност все още и за напред учениците да се докоснат до такива интересни мероприятия, които предлага проект Нели. Така успях да науча една голяма група деца в училище да работят декупаж и ебро, и самата аз останах изненадана от интереса тогава на това мероприятие, но очаквано, даже материалите ни свършиха в един момент и ни помогнаха от центъра. Толкова дечица се включиха съвсем манички и се опитаха да си направите те картина. Част от материалите, които произвеждаме, тия сувенири, които правим, децата носят в къщи. И много хубав отзвук наистина се получава, и съм съгласна тук с колежката. Хубаво е, когато те повярват, че могат да направят нещо повече. Особено деца, които пък и в училище им е по-трудно, да речем, да се справят с някои предмети, когато могат да направят нещо с ръцете си, да са първи в нещо. Радвам се, че бяхме поканени. От магазин Пчелица, 9-та градина Приказка и 7-та градина Снежанка. И трите градини по съвсем различен начин се включихме, но мисля, че е много успешно. За нас беше наистина чест да участваме в този проект, защото наистина хора от различни възрасти, хора с различни интереси, с различни възможности се събрахме там. Участвахме с голямо желание, за да покажем, че в нашето училище, освен с задължителната дейност, децата се занимават и в свободното си време на територията на училището с танцово изкуство. Вие видяхте какво показа ансамбъл Мисионис, и това е точно в тази връзка, че децата отделят от свободното си време, за да учат този репертуар на ансамбъла. Ние можем да се похвалим с много успехи, и като учене през целия живот, т.е. в извън учебно време, на тази годишния международен фестивал ние имаме участник, който спечели голямата награда на фестивала за най-добра танцорка. Това е момиченцето Елина, или не изправи се. Мая. Да, това е Елина Пирева, която наистина спечели тази награда за нашето училище, за нашия град и за този проект. С удоволствие ще участваме в продължението на проекта.